Ста хора, пак съм аз нещото видео. Ще гледаме от едно от смешните видеа. И добро утро на всички! Абонирайте се за канала и кликнете камбанката. И хора, трябва да влезем. Първо ще изгледаме ето това. С Max Smart Deal ще откриеш точните аксесуари за твоя домашен любимец. Купички, играчки и вчера звъня на моята и викам: море или планина? Знаеш какво ми вика? Мила, ще ме водиш на почивка ли? Викам: не на почивка. В магазина съм купувал ароматизатор за кенефа. Старше, страшен си. Страшен съм, ние сме дошли тук да поработим. Дай да поработим малко, защото... Да, старше, аз затова помолих да съм на първа смяна с тебе. Сега, да му научиш на той оной. Сега слушай много внимателно. Ако трябва да си записвай. Слушам, старше. Значи, следващата кола, която дойде, спираме и почваме щателна проверка. Аптечки, пожарогасители, гуми, фарове, кот се сетиш, проверка. Все нещо някъде ще издане. Оттам нататък оставаш на мене. Разбрали, старше? Да. Само да видим. Айде, Рами. Някой идва. Хора, сега тук ще скочи Тос или Тос, кой беше, забравих. Майче е Тос. Втория. Бързо! Да, е Тос. Айде, обранка! Палката, бе! Спайдърмен! Излези ти, Кари! Спайдърмен ли си, майка ти? Кари, изкочи! Охо! Старше! Загасете автомобил. Добър ден! Добър ден. Старши сержант Илиев. На обранка, представи се. Младши сержант Колев. Разбрахте за какво спира? Не. Превишавате скоростта с 30 км над допустимото. По-надолу знака не го ли видяхте? Не, аз такова конективите имам. Да. И ти имаш конективита, ама сега ще прогледнеш. Колега, кажи му глобата каква е. При превишаване в населено място 30 до 40 км в час 600 лева глоба. И вземане на книжката за един месец. Както и 6 точки от контролния металон. От синото ти. Аз на него само три имам, как ще стане? Ще имам да ви давам ли? Ти, че ще имаш да даш, ще имаш. Не е само той. Чакаш 3 месеца, докато ти излезе наказателното постановление. После, като излезе, отиваш да плащаш. В топло ми стана. Ще стане още по-топло. Колега? Опашки! Слушам. Изтекал му е прегледа. Охо! Как ще е изтекал? Аз преди 2 години го правих. И преглед нямаш, така ли? Какво правим сега? Ми да взема да му почерпя нещо. Кой ще почерпиш? Ти да не си рожденик. Ти да ви дам 20-30 лева да се почерпите. Хора сме. Не. Ние по закон имаме право да носим 10 лева в джобовици. 10 лева и то на стотинки. Дайте да измислим нещо. Хора сме се пага. Ще измислим. Спокойно. Понеже си готин, айде бегай там до барчето да вземеш по едно кафе. Кафенци. Давай по едно кафенце. Ей, кой откъде е? Поживо, поздраво. 2 кафенца. 2 кафенца. Старши, стига с тези кафета, днеска 5-то кафе ще дигна кръвно. Мълчи, бе. До края на смяната имаме много още, бе. Старши, а каза кафенца. Бягай, вземай по едно кафе. Не го слушайте обратно. Добър ден. Добър ден. Ще може ли 2 кафета? Да, разбира се. Какви ги искате? Къси, дълги? За полицайите. За полицайите? Да, за полицайите. Добре, един момент. Ето, заповядайте. Мерси, колко ти дължа?
100 лева. Не, знаех. Как 100 лева? За полицаите 100 лева. Бяга. Бенген. Сега, Добранка, едно кафе за теб, едно кафе за мен. Едно кафе за теб, едно кафе за мен. Едно кафе за... О, ти пък не беше добре с кръвното, нали? Добре съм, старши, добре съм. Едно кафе за мен. Добранка, значи моля се сега, не дей младо момче да не направи някой била. Моля се. Едно кафе за мен, едно кафе за мен, едно кафе за мен, едно кафе за мен, едно кафе за мен. Вчера звъня на моята и викам, Хватиш ли кафе? Да, старши. Дай, тук спира видеото. Хора, ще изгледаме второ видео. И ако искате втора част, абонирайте се за канала. За вас ще го гледате и вече. Така вече ще ги видите. Аре, и който го знае това клипче, да се абонира за канала, хора. Маргал! Има ли още? Бачка! Той ще, кое не? Как е? Третото. Как третото е? Те не бяха само две. Не са две! Три са! Ти не мога да броиш пиян ли си? Хора, които сега не знае, тук ще изкара той, дето е спил там за спирачки. Гледай сега, първото. Второто. Третото. Мале, бачко, ние сме изпили течността за чистачките. Ти не е добре. Май, край добре. Да спрем да пием, а? Само кажи къде и спирам. Те е приказка. Карай към кръчмата. Тя нали не работи? Мой Той е чупче. Господа. Запомни нещо от батко си. В това село аз съм Господа. Щом аз кажа, че кръчмата ще работи, значи ще работи. Карай към кръчмата. Ще спи. Виж го, то се, виж го е. Старши! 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 Какво стана, Добранка? Виж го, то се! Кое е? Караш доца на зигзаг. 100% е пиян. Давай да отиваме да го проверяваме. Много си прозвен, Добранка. Що не ме събуди по-рано, бе? Гей, ти сега слязах от колата. Сега ще им да ги проверим, ще кажат ти долъхме пиша. И какво правим сега? Слушай сега много внимателно. Планът е следния. Що влязаха в кръчмата, значи ще поркат. Това е добра новина за нас. Излязат ли, бам палката, бам дрегера и ги мята, бе. Много си умен, не, старши. Ти си направил като вундербак. Вундербак съм, бе. Ти какво си мислиш, че съм някой прост полицай, ли? Така е, старши. Добре. Дай да ги дебнем. Дяде, не ти кажеш, че е затворено. Спокойно, Марко. Аз ли ти как съм Господа в този село? Аз като кажа, че ще отворят. Гледай се. Отворете, аз съм. Ало, отворете! Вие ли сте, момчета? Гледайте, заповядайте. Добре сте дошли. Сега пада сто. Добре! Опа, за малко нападна. Имаш къс вече се хвана? Ще ме хваниш, бе? Марко! Аз казах,
ли ти, че като кажа аз съм господа и кръчмата ще отвори, тя ще отвори? Казах ли ти? Батко, ти си голяма работа. Ела се чукам. Момчета, съжалявам, че ви прекъсвам интимния момент, но ще поръчвате ли нещо? Шматарок, за кой мислиш, че съм тук? Да ти гледам грозната прическа? Я да карай 8 сунгурварски ръхи. 8. 8, да. Добре. Батко, О, що 8, ме? защото... Спя две-три. После много трудно казвам сунгурварски. Какво направя? Сега сам тръскам. Наздраве. Наздраве. Удари ма птитила. Ние. Алф, да те питам, тук в тая кръчма нощен живот има ли? Ами, по принцип има, ама тая вечер няма да дойде, защото е боли зъб. Не ме разбра. Питам нещо така за душата, оркестър, чаки-чуки. Ами, по принцип има. Оркестър не скажа? Оркестър. Аз съм Господ, като казаш им оркестър ще дойде. Оркестъра! Влиза! Дай сега. Да, хора, забравих за вчерашното видео. Там, дето не знаех какво да пускам там. В предното видео, опа. Нали вчера защо че качвам клипче, може би за мотора. Днеска може би да видим. Ще видим. Нали искаш оркестър, бе? Ето си оркестър. Батко, ти си голяма работа. Ела пак да се чукам. Абе, бате, дайте да ви изпеем една песен за душата. Къде сте ви? Како е, батко? Джиджи, бе! Ама на който на майшия, Май, циганска. Дайте кавала, кючек. А ко каза, ко? Кавала, кючек. Най-скъпата песен каза! Чучо, аз не я знае ли, бе? За 5 ля ще научите. Ама да пълнича, вземи! Ади! Сока, геттина кавала кичек! Скъпа марка, нека ти е тялото. Гибаш, диаманти светят в очите ти. Мой приятел ти е огледалото. Не чакай тя, а пък братовче сам ти парите ти. Не мога да повярвам колко си красивия барба, не мога чоптарикът. Само да ти е паяме парите всичките. Не мога да повярвам колко си красивия барба, не мога чоптарикът. Само да ти е паяме парите всичките. Седеше на високи чараци.
Хора. Тук ще е смешно, защото направо ще влезем в дървото. Да, гледай се. Привет, пускай се. Остана. Бранка! Чакай, ти стана край, излязаха, бе! Аре си ме пак тут да ги спираш, ко чакаш, бе! Остана. Браво. Майко. Опа! Какво направи, бе? Опа! Май се блъснахме. Това е ясно. Ама май някой е пил. Кой? Сега ще видим кой. Господине, поемете си въздух и издишайте силно. Не навънка, в дрегера. Достатъчно. О, 0. Но? Кому стана този дрегер са? Ще трябва да направим още един опит. Поемете въздух и издишайте. Достатъчно. Пак 0. Господине, какво да ви кажа? Днеска Господ е с вас. Аз ко ти казах, че съм Господ, бе? Костаняно, Бранка! Ти са, бе, старши. Дрегера ни бачка. Как ни бачка, дай тук, бе? Ето бачка! Прадята тежи ли? Не, как ще си, що? Майче съм се насрал. Здравейте, приятели, ярка дъшлари! Ако най-евентуално ви харесало този клип, ударете един пръст, харесайте едно сърце И споделете с малата. Аре бе, ай ви, скочи вече, бе. Аре бе, Хора, това беше всичко от мене. Абонирайте се за канала, хора. И от мене, чао.